Мултифункционалното принт устройство, което ще ви представим в това ревю, е нещо наистина иновативно. Иновативно не само технически, но и дизайнерски. Какво имам предвид ли? HP Envy 110 и All-in-One, което стои пред вас, на пръв поглед дори не прилича на принтер. Тази лъскава кутийка излъчва лукс, прилича на всичко друго, но не и на офис сътрудник. Малко или много знаете, че всички принт устройства са 90% еднакви, но не и това тук. Самото наименование Envy подсказва за индивидуалността, която има 110. С това наименование феновете на HP свързват преди всичко ноутбуци. Самото устройство е компактно, независимо, че има куп функции в едно. Размерите му са 427 мм ширина на 336,5 мм дълбочина и 102 мм дебелина, при това с тегло под 3 кг. Основният материал е полирана до неузнаваемост пластмаса, наподобяваща стъкло. Обратно на песимистичните ни очаквания, тя не се цапа лесно и не задържа мазни пръстови отпечатъци. Но стига за дизайна, той вече получи максимален брой звезди. Да обърнем малко внимание и на All-in-One функционалността на това HP устройство. Като принтер, той има перфектна предвид размерите му скорост на печат. В цифри това са 7 страници в минута за черно-бяло и 4 страници за цветен печат. И то при качество сравнимо с това на лазерният принтер спрямо ISO. Разделителната способност е 1200 към 600 пиксела за черно-бяло и 4800 към 1200 пиксела при цветно. Месечното натоварване като принтер е 2000 страници за първите и 1000 за вторите. Входа и изхода за хартия са скрити добре. Тя се подава автоматично от контейнер в самата основа под предния капак. Контейнерът събира 80 листа стандартна хартия и 30 листа фотохартия. При печат лицевият панел се повдига автоматично и под него се появява подложка за излизащата хартия. Контролът върху целият процес може да става посредством вграденият 8,9 см LCD дисплей с тъчскрин функция. В ъглите си той има спомагателни бутони за функциите Home, Back, Help и Cancel. Като функционалност, работата с него е максимално лесна. Нещо, на което вероятно ще обърнете внимание на малко по-късен етап, са консумативите. При Envy 110 мастилниците са само две – черна и комбинираща трите основни цвята. Заводски принтер е окомплектован с HP 300 Black Ink Cartridge и HP 300 Tricolor Ink Cartridge, съответно с 200 и 160 страници – черно-бяло и цветно, като цената е около 23 лева и 27 лева. Предлага се и комбиниран пакет за 42 лева. Друга екстра е наличието на функцията HP ePrint. Тя дава възможност за печат от разстояние, използвайки вашият умен телефон. Освен това, директно позволява изпращането на документ за печат към принтера, използвайки имейл. Това безжично свързване е възможно благодарение на вградената Wi-Fi версия 802.11. Отделно имаме AirPrint функция, позволяваща ви отпечатване на имейли, снимки и документи безжично от iPad, iPhone и дори от iPod Touch. Печата на снимки може да стане и директно от фотоапарат, било то чрез вграденото USB версия 2.0 или чрез флашкарт четеца. Така направените снимки могат да бъдат видяни на дисплея преди печат. Като скенер, HP Envy 110 има максимална резолюция на скан 1200 към 1200 точки на инч, а при изкуствено подобрена резолюция на сканиране цифрите могат да достигнат 19200 DPI. Дълбочината на сканирания цвят е 24 бита, а нивото на сивота 256. Максималният размер на сканирания документ може да бъде 216 към 297 мм, което за по-любознателните е с няколко мм повече от това на стандартният формат А4. Като копир HP Envy може да прави до 6,5 копия в минута черно-бяло и 3,5 копия цветно, с качество близко до това на лазерният принтер. Мащабирането може да варира от 25 до 400%. Не на последно място, All-in-One устройството може да работи и като факс с 200 към 200 точки на инч. Към днешна дата цената на HP Envy 110 е 420 лева.